И здравейте хора, аз съм Бумастър, с мен е Криси и Ради. Аз съм Кристиан Тихомиров YouTube. Така, Не сега лайк. ще ходим да ритаме, да правим един чалендж. Да. Да, но мисля, Мен че... е Роналдо BG7 Да, и Кристиан Електромастър. Кристиан Тихомиров, да. Електромастър. Лъжи ви, не... може да напишете и двата, но той... Да, аз съм Бумастър, с мен е Ради. Роналдо BG7 и Електромастър. Ами ще трябваше да го снимем от половината, защото сега... Айде, добре, докато ходим, айде, тръгваме. Ай. В момента сме в Криси. На Криси къща на Електромастър и на Роналдо BG7. Не го слушате и да ви казах, Електромастър пишете в YouTube Кристиан Тихомиров. Да, защото той май не си спомня какво му беше името. Май си го сменил на Електромастър или е просто Кристиан Хумиров. Но за сега ще му викате Електромастър, защото... Хора, не го слушате. Хора! Напишете, Напишете в коментарите кое име е по-хубаво. Електромастър или Кристиан Тихомировски. То Тихомиров бе. В принцип, много ясно, че е Електромастър, но в YouTube така съм се написал. Знам, ама ще се наричаш Електромастър. Чакай сега, спри. Всъщност аз се казвам Фили Ангелов, но се наричам в YouTube Бумбастър. Аз казвам Кристиан. И фамилията ми Кристиан Тихомиров. Но си Електромастър, така ли? В YouTube съм Кристиан Тихомиров. Аз се вика в клипа, че си Електромастър. Не съм, просто се опитах, но няма кой. Хора, след 10 некъде тук минути, или май повече минути, ще спра клип. Не, че след 10 минути, ще спра клипа и ще отидем в магазина да си купим нещо. Ай, няма сега, бе, ще ритаме първо. Да. В момента отиваме на полето. Хора, кажете, ако се вижда тук, че е много слънце, вижте слънцето, направо ужас. Ей, сигурно. В принцип, чакайте да обясним кой тук е. Ето са, Криси и Рад, Ние сме брати. Електромастър и Роналдо BG7 са от Врат. Аз съм от Бяла Слатина, ние тримата в момента сме братовчеди и сме в Попиц. И ще правим футболни трикове, ще ритаме гради даже. Няма гради точно, но ще се опитаме и да успи да правим. Гради, да успи всичко. После могат да дойдат и някои момчета, но не знам дали тогава ще бъде. О, найс! Тук малко сенчица. Ще играем и шампионска на полето. Тук има духове. О, да, верно. Тук имаше, тук са духове. Камерата живее Байран Лудя. Да, добре се вижда. Байран Лудя живее, той е дух. Затова, да, виж. дойдете тук, никога не идвайте. Да, само за предупреждение или за информация. Чуй, може ли ти казвам место? Чакай, може ли ти казвам Филип, както ти трябва? Филип, не както в YouTube. На мен ми каза както трябва Криси, на брат ми и Ради. че той нормалното име е Криси, а иначе в YouTube се казва Електромастър. Кристиан Тихомиров бе. Кристиан Тихомиров, ама само че се казва Електромастър. Чули? Добре, айде, щом па си Кристиан Тихомиров. Сега му видим. Моля ви, абонирайте се за Бумбастър. И за неговия канал. Но той няма канал, но скоро ще се направи пича. Той вика, че не покажи. Измислихте ново име. Роналдо BG7 пича. Виж, покажи игрището. Да, това малко гадно, защото... Да, виж, са много ясно, но сам. Искам аз да го откон, бе. Може? Само. Чакай, закриваш клипа. Така. Ело! То не се вижда нищо. Здравейте. Мале, само да имаш късмет. Ето го игрището. Ай, мале! Така се страхнах, че спряхме клипа. Утре тъпката нагоре! Аре, давайте! Газ! Също с хора тук идват крави, не знаем. Да, стига само да не се прибия.
Сега ще видим Роналдо, БГ7 пича, да видим какво ще направи. Тук и Кристиан Добре. Тенчев. Сега играме на шампионска. Аз се вардя. И те се лъжат. Филип, як си, брат? Бомбастър се казва. Бомбастър. Ма човек сега не играем шампионска, сега Чуйте. просто ще си иритаме дуспи. Чухте ли? Бомбастър. Отивай на Някой си е забрал дрехата. Бомбастър, отивай на врата за шампион. Не, ще бим първо дуспи. Някой трябва да снима, за да се вижда. Снимаш ли още? Да, Кристиан. Аз ще снимам, вие си би дуспи. Така. Добре. Каква е тази камера, бе? То не се вижда. Отиди там да не снимаш. Не е така, за да се вижда. Филип, на тази камера не се вижда. Кристиан, снимай ма. Чакай, дойде по-близо, че тая камера... Чудо ми е как снима. Чакай сега. То не се вижда Адидас. Така? Окей. Чакай да покажем първо вратаря. Изглежда леко на японец, но става. Бушон. Ти си Не бушон, се бе. виждаш, бе, Бушон. Ама това на клипа ще се вижда. После, Камерата е такава. после светло. Айде, би. Спочва цен. Какъв гол! Зле поставен си, брат. Трябва... Браво, бе, дай 5. Сега аз ти бия. Сега аз ти бия да видиш какво е това. Ти снимай, брат. Трябва да ни такова. Спри, бе. Удри, войче. Снимаш, ме чуеш? Аре, сега той ще бие, а брат ми ще му варди. Айде, Филип. Той ти чука чена. Дай го. Спри, бе, дай да ти нагодя. Ти къде ще биеш? От другата града или от магазина? Газ на противника, стражите за... Спри. Сме готови да ме посвини. Вената е играч. Спри, бе. Така. Така. Много близко е, брат. Така. От тук. Айде, пижо. Мани го, бе, мани го. Той... Ти го знаеш, че не може да би си. За малко време нещо, добре. Той е повече. Излагам. Той нарочно го прави, не? Брат, ти ми вардиш. И сними под наклона. Добре. 31 градус по Целзий и е 34 минути. Дръж. Кога правиха една врата, бе? Ти не знаеш ли? Охо! Преди 10 години. Аре, снимай. Мен и вратаря. Роналдо, БГ7 пича. То не може да се вида. Вижди се. Снимай, бе. Спи се да не вземе да дам. Хайде, бе. Гол не? Да, жендърма. Аз не видях къде снимам тук. Тук не се вижда. Няма нищо. Видях се тук. Чак сега. Сега снимай и... Папа. Той е. Аре, сега ти ми биеш с трети век. Добре. Ще играем и една школа. Не снимай. Беше гол. Не снимай. Много близо е. Няма нещо на него. Снимай сега. Сега си, брат. Сега ти снимаш. Роналдо, БГ7. Дай телефончето. I am the one
Да знаете, това ще е малко прекъсващо. Този епизод ще бъде на серии. Само да кажа. Утре! Така. За сега сме равни. Дай ти бе последното, че съм план. Дай бързо. Още да, ние се разгръчкаме на равни. Защо? Според ти как се това? Ама, не знаеш ли? Да, бе, ама сега. Ама би ти, този раз, ако ти скарам аз, сега вкараш, признам, може да му бие. Това трябва. Ние с него. Еми, шампионската. Това сме другата серия. Браво, бе. Его май завършим, да. Сега ще се разбере. Криси гледа сериозно. И той върта вратата! Сега е мой ред. Чакай да, Ники, тази ще вкара. О, вие не ми казахте! Сега ще вкараме. Много близо. Аз съм ти оттам, ами. Добре, и аз ще ударя. Ники, ако не ми вкараш. Сега ще ме набучи. Чак да не рече на клипа, че е нещо. Така. Майко! Хора! Сега само аз да видя дали ще го върди. И прекъсваме после този клип и почваме на шампионска. Бий ме! Що му се стай? Айде. Я чакай, Криси. Прекъсваш ли го? Ето го по нашия победител. На дарения. Така. Сега някакъв тук зайк ми подскачи. Ще го настоя печен. Да е пец. Не съм петю, бе. Печен казах, бе. Така, това печен. Той си ми за някакъв петю. Да ти го викна ли? Петю! Тук. Петю, тук е някакъв потърси. Шампионска. Не, после. Така. Мислим да прекъсваме клипа. За да... Мисля вече да спреме този клип и ще започнем другата серия сам. Шампионска. Хайде. Ще си на следващата. Шампионска е другата серия. Хора, това беше всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесва се, не забравяйте да оставите по едно коментарче и на него коментарче и за неговите клипове да си харесате. И за Роналдо БГ 7 пича. И да се абонирайте за нашите канали. Благодаря, че гледахте. Ще си на следващия клип. До следващата серия. Бай! Бай-бай!